Обувките влизат във всяка част от живота и ежедневието ни. Средностатистическият човек изминава от 3 до 5000 крачки на ден. Всички тези крачки обаче захабяват обувките ни и някой трябва да се погрижи за това. И въпреки, че всеки носи обувки, занаята, който оправя обувките ни, изчезва. Вече по улиците се срещат все по-малко и по-малко обущари. От кога се занимавате с този занаят, обущарството? Значи като фирма, като се занимава от около 30 вече. Защо избрахте тази професия? По стечение на обстоятелствата, честно казано. Тъй като времената бяха такива, че човек трябваше да се оправя по начин, който намери. Сами ли започнахте този бизнес или някой ви продаде занаята? Майката на моя съпруг беше в този бранш и всъщност от нея наследихме. И цялото семейство се занимава с... Да, цялото семейство общо взето. Среща ли се според вас по-рядко този занаят в наши дни? Все по-рядко се срещам, не само този занаят. Да, днешното поколение не се занимава вече с... За жалост. Чакаме млади кадри, Абсолютно. които не знаят, но искат да се научат. Който има желание, няма никакъв проблем. Защо според вас обущарството като занаят изчезва в страната? То честно казано няма... Аз не виждам за някой така да се развива нещо. Да продължава да се... Може би, защото тук трябва да се вложи наистина труд. Младежите в днешно време това работи прави впечатление, че по-интересно има да седат на компютъра, на телефона, да работят онлайн, да учат онлайн и въобще всичко да се случва дистанционно, което според мен. Кое е най-интересното за вас в обущарството? Кое е най-интересно? Всеки един чифт, който дойде, е предизвикателство. Интересно, всичко е интересно. Всеки един от клиентите, като дойде и каже, примерно, искам това да се направи и така. Можеш, не можеш, трябва да го направиш, защото клиент иска. Също така, те ни разказаха какво е най-важното за един обущар и малко от техния живот, който ги води към този занаят и какво е неговото бъдеще. Основата като обущар, първо трябва да си здрав. Второто трябва да имаш желание за работа. Третото трябва да имаш сърце. И най-накрая трябва да имаш яко тупе за работа. Защото не е само примерно. Но аз съм завършил такъв техникум. Техникум по кожени изделия Димитър Данов, 90-та година. 89-та, 90-та съм завършил. 4 години учих. Излезъл съм с профил технология на обойното производство. И съм минал през абсолютно всички манипулации. Интересна истина. Мога да кажа, че може би той е последния дипломиран обущар. Може би. Много рядко, все по-рядко вече се занимава. Има образование. Защото, нали казват, че обущарството е прозанаят, но не е така. Ако, разбира се, това нещо ти е в сърцето и не искаш да се занимаваш както трябва качествено с това нещо. Идват всякакви въпроси за решаване. Всеки е с нещо различно. Извинявам, ще прекъсна. При обущарите идват всеки хора. Значи от примерно бедните до най-богатите. Всеки си има там с някакви такива.
Имаме, днеска беше Край Дешота Гасян тук при нас. Известни композитори, въобще артисти от театъра идват. Да, поддържаме и реквизита на голяма част от театъра. Познаваме и доста хора от Народното събрание. Не, просто... И е интересно. А какви действия според вас трябва да се предприемат, за да се запазят българските традиции и занаяти като ваши? Първо трябва училището да започне да работи. И второ трябва да направят нов обувен завод, според мен. Защото обувният завод Кавалер просто вече няма. Но училището трябва да функционира. Нещата според мен са още по-дълбоки. Всичко трябва да тръгне от семейството и училището. Защото ние сме от едно малко по-друго поколение. При нас имаше профилирани гимназии, техникуми, в които се учихме на определени занаяти. И имаше някаква система. Сега всичко това е различно. Всички училища, от които излизаха след това инженери, нали, като завършат техникума, отиваха в висшето училище и създаваха някакъв интерес в децата към определени професии. Това нещо не е съществено. Така че... Времената се променя и се променят трудности на живота. Да получим също вкъщи имам деца, по-големи от вас, няма значение, да той също има малко по-голям син от вас. Наясно, че нещата се променят, но може би голяма част от занаятите започнаха да изчезват и да затихват, просто защото обществото ни става супер познато. Всичко е едва ли не еднодневка, взимаш полза и да сходиш. Не говоря само за бащарството, шивачество, ремонт на електроуреди, въобще каквото се сети. И според мен там се корени. Там е корена на нещата, не на изчезването на голяма част от занаятите. Но пък ако се създаде интерес в младото поколение, мисля, че нещата биха се превъртяли отново. Защото ако седнете дори, нали, и при нас има наистина много интересни неща. Аз лично не съм се занимавала с това нещо, не ми е професия. По професия съм историк, често казвам. Но, нали, така се завъртяха нещата в живота ни, че в крайна сметка с това сме отгледали децата си и в момента продължаваме да се занимаваме с него, но когато ти е интересно, когато имаш желание да случиш, не е проблем. И с всички тези разкази ние оставаме с надеждата един ден този занаят да продължава да съществува и да почне да се цени, защото е част от нашия живот.